За мен за момента не е важен резултата, важен е начина по който играеме и нещата, които аз изисквам в тренировъчния процент, да се получават в мачовете. Мисля, че е една добра контрола за нас. Все пак не трябва и се самозалъгваме. Това е контрола. Все пак и Локомотив е отбор, който идва от друга, от втора лига. Все още и те имат проблеми като нас, нови футболисти, но вижте, за мен е важно, както казах, начина по който играеме и философията, която аз изповядвам. Ви. Вече хубавото е, че има идея. Със сигурност трябва още тренировки и мисъл в тези тренировки. Но вижте, това са и млади футболисти, които ще им трябва опит. Радващо е, че последната година и последните 6 месеца те добиха доста опит. И надявам се в следващия сезон да отиват нагоре и да растат, а не да седат на едно ниво, защото това е един момент, който те трябва да използват. Едва ли може да се намери по-лоша ситуация. Левски да е бил в по-лоша ситуация. Това е само един плюс за тях. Спорта. Не видяхме много настроение в феновете, в полиците. Давате ли го на нещо положително? Очаквате ли се новини скоро? Еми, това как да го разбирам, че феновете имат повече информация от нас ли? Аз питам. Не, вижте, момчетата играха добре, вкараха и 4 гола и това им трябва. Това им трябва на тази публика, една добра игра и оттам ще идва и настроението. БНТ. Шиганов, къде виждате най-голямото израстване в тези 4 години, най-дълго тук, в млади? Кое е най-голямото израстване според вас, което виждате? За момента най-голямо израстване имат в опита и в увереността в себе си, която добиват всеки един изминал матч, който минава. И точно това им трябва, защото тези момчета имат качества, но трябва да прескочат тази бариера, която когато ги притеснява. Виждате ли ги как да стават като отбор един, защото това не е важно? Помежду си като системи като отбор да стават? Еми, със сигурност ще стават и като отбор. И вижте, имаме няколко зони, които има нови футболисти в тях и отбор не се изгражда за 3 контроли. Така че ще им трябва време. Най-важното е идеята, с която ние ще излизаме и каква идея имаме за мачовете, по какъв начин ще ги изиграваме. Да, имам уверението, че до края на тази седмица вече всичко и двете страни са се разбрали и са се доуточнили. Само мисля, че е формалност да подпишат договорите си. Еми, лично аз очаквам, защото не може да се самозалъгваме, не може да изкараме полусезона с 13 основни футболиста. Както видите, другите момчета са по на 15-16 години. Едва ли ще издържат при 2 контузии, нещата може да съвсем да се обърнат в друга посока. Имаме позиции, особено в защита имаме проблеми. Имаме само един основен централен защитник и на тази позиция най-вероятно трябва да вземем нови попълнения. Не искам да коментирам това.
Ако има някакво развитие, то ще се види следващите дни.